Здравейте! Започва седмичната агрометеорологична прогноза на AgroTV за периода от 19 до 25 ноември. През второто десетдневие на ноември развитието на зимните житни култури зимната рабица протичаше при наличието на добри почвени влагозапаси и температури около климатичните норми. В част от полските райони на страната при зимните житни култури ще се наблюдава фаза трети лист, а на отделни места и преход към братене. Фаза поникване и начало на листообразуване ще се осъществява при късно засетите до средата на ноември посеви. При малкото засети в агротехнически срок зимни житни култури ще протича братене. Условията ще позволяват извършване на сезонните почвообработки, провеждане на зимни растителнозащитни пръскания и фитосанитарни дейности при трайните насъждения, обследване на есенните посеви за степента на нападение от вредители. Очаквани и променливо време. На места в Северна България и в източните райони се прогнозират валежи, които временно ще ограничават възможностите за провеждане на агротехническите дейности. Това беше седмичната агрометеорологична прогноза. Останете с AgroTV!